Чуждите компании, които желаят да инвестират във възобновяеми енергийни източници в България, се разколебават заради несигурните изкупни цени, обявиха представители на бизнеса на кръгла маса за финансиране на подобни проекти. Държавната комисия за енергийно водно регулиране променя цените веднъж годишно. Добавката за енергия се изчислява като 90% от средната продажна цена на тока за предходната година. Какви са притесненията на компаниите, които инвестират в зелена енергия, ще коментираме тази вечер с Иван Гергинов, прокурист на Елана Холдинг и бивш директор на Фонда за енергийна ефективност. Добър вечер. Добър вечер. Сега, коментирано беше, че начинът за определяне на преференциалната тарифа за електроенергията от възобновяеми енергийни източници не е достатъчно прозрачна, не се формира по прозрачен начин. Защо? Тарифата сама по себе си като цена е добра. Обаче има два момента на несигурност от страна на инвеститорите. Както казахте, тя се формира от два компонента. Един е обвързан с цената на електричеството, докато другия се определя по предложена и одобрена методика. Именно тази методика е несигурният компонент в цената, тъй като не е ясно какви данни влизат вътре в този компонент, откъде ще се осигуряват тези данни, как ще се събират и съответно ефектът на този компонент върху крайната цена е значителен. Защото не е тайна формула. Формулата не е тайна, но не е ясно откъде ще се вземе суровата информация, тъй като този формула трябва да се базира на някакви среднопазарни цени, каквито в момента няма. И втория момент е, че Държавната комисия определя всяка година цена. Теоретично има възможност този втори компонент на добавката да намалява всяка година с 5%, което автоматично прави всякакви проекти неприемливи за инвеститорите, тъй като банките и всичките финансиращи институции са крайни песимисти. Те биха заложили това 5% намаление в прогнозните парични потоци. А има ли логика в твърдението на Държавната комисия за енергийно водно регулиране, която твърди, че точно инвестициите в възобновяеми енергийни източници увеличават цената на тока? На теория това е така, но в момент, в който в България има значителни мощности от възобновяеми енергийни източници, които работят. Към момента и може би в близките 4-5 години цената, ако има зелен компонент в цената на електроенергията, ще се види, че той е пренебрежимо малък и ще бъде, да речем, доста под една стотинка. В момента, в който вече зеления компонент стане много голям в икономиката, тогава може да има някакъв осезаем ефект върху крайната цена, но към момента и в близко бъдеще, според мен, това е неразумно да се твърди. Имаше и такъв протест, че не може инвеститорите да имат само права, разпределителните дружества и НЕК да имат само задължения. Как гледате на такава позиция, без да влизам в подробности, от какво е продиктована тя? Съгласен съм. Принципно съм съгласен. Ние като инвеститор и като компания, която развива проекти, се сблъскваме с факта, че има страшно много заявки към електроразпределителните предприятия и НЕК, много малко от които ще се реализират. Така че ние подкрепяме всякакви действия от страна на ЕРП-та и на НЕК да урегулират по някакъв начин това заявяване на мощности, било то с някакво гарантиране от страна на инвеститорите, че ще реализират проект, било то по някакъв друг начин, но не и с тези лимити или квоти, които напоследък се говорят на пазара, тъй като това според нас само ще създаде възможности за корупция и спекулации. За тези квоти ще говорим след малко. Аз само тук ще направя няколко доуточнения, че НЕК и електроразпределителните дружества правят огромни разходи за анализи и проучвания за присъединяване на обектите. Инвеститорите после не се появяват с месеци и не е ясно какво се случва с проекта. Всъщност това е позицията на НЕК и на електроразпределителните дружества, които имат определени задължения към тези проекти. Дали това трябва да се променя? Това вероятно е така, но то е продиктувано от реда, който са определили за заявяване на мощности. Ако този ред се промени по такъв начин, че да се пресеят още на етап заявка инвеститорите, и те ще си облегчат работата и съответно тези така наречени кухи заявки няма да се появят. Добре, сега нека да кажем, разумна ли е идеята на НЕК да се въведат квоти за присъединяването на мощности от възобновяеми енергийни източници? Това е лансирано напоследък доста. Според мен не, защото това ще създаде едно напрежение на пазара и ще създаде възможност за спекула, именно с тези кухи заявки или с корупция в структурите на НЕК или на електроразпределителните дружества. Това, което според мен трябва да се направи, е самата цена да бъде регулатор на пазара, като може спокойно според мен да се копира немския модел, където
всяка следваща година, в зависимост от инсталираните мощности в предишната година и целите на държавата, се определя нова цена за новите инсталации, които ще се реализират през тази година. По този начин, с насищането на пазара и достигането на тези индикативни цели, тази висока цена на изкупване на енергията ще намалява и в един момент, както в Германия, както в Испания, ще спре това субсидиране в този момент, в който имаме насищане вече на пазара. Но това не се отнася в Германия за старите проекти, които са започнали и които си работят. При тях цената остава фиксирана. Така? Точно така. Общите тенденциите са цените на, т.е. инвестициите в възобновяеми енергийни източници за единица мощност да намаляват и съответно намаляващата цена на изкупване на енергията отразява това за новите инвеститори. Но старите, които са влезли на пазара при по-високи инвестиционни разходи, би следвало да запазят и старата цена. Всъщност, кои проекти за екоенергия имат потенциал да се развият в България? От икономическа гледна точка, тези, които имат прозрачност от гледна точка на цената на изкупуване. Това е, много хора смятат тези проекти за безрискови или почти еквивалентни на банкови депозити, особено в условията на криза, но това е бизнес като всеки друг с своите рискове и въпреки, че в случая държавата или електроразпределителните предприятия се явяват сигурен купувач, именно цената е момента на несигурност, който отсява приемливите от неприемливите проекти и като пример се вижда на пазара, имаме вече реализирани вятърни проекти. Именно защото там надбавката в цената на електричеството е приблизително 50% от общата цена на изкупуване, докато при слънчевите проекти, при фотоволтаичните, надбавката е няколко пъти по-голяма от цената, от компонента, който е обвързан с електроенергията. И именно този по-голям риск се отразява от финансистите и те просто избягват такива проекти. Да, коментирано беше също така, че малките проекти по-скоро могат да успеят и имат потенциал да се развият в България, отколкото вече големите мащабни проекти. Те трудно ще намират и пазар, ако се променят правилата. Малките проекти, говорим за проекти в рамките на 80, 100, 120 кВт, които са по-скоро за индивидуални инвеститори, имат това уникално предимство в момента, че могат да получат субсидиране, например по програмата за развитие на селските райони. В този случай вече проектът става много атрактивен, въпреки несигурностите в цената. И в повечето случаи такива проекти се разглеждат от инвеститорите като един вид дългосрочна инвестиция или дори някаква пенсионна осигуровка или спестовна полица. Така че до момента, до който тези проекти се субсидират по оперативните програми, към тях ще има сериозен интерес. Тоест, освен финансирането, което в по-голяма част от случаите се търси от банките, има възможност да се усвояват и европейски средства? Да, за малките проекти в селските райони тази програма работи в момента. Банкери също коментираха, че не се очаква кой знае какъв бум в сектора, като се има предвид, че само 50% от проектите получават одобрение за финансиране. Така е. Много е лесно да се направи проект. Т.е. сравнително лесно е да се подготви проект, защото това са административни процедури, които доста компании в България могат да направят. За банкерите обаче доста важен е и може би ключов, особено в условията на пазара сега, е менеджмента на този проект и способността на този, който на инвеститора да развие проекта и да го управлява след това по начин, по който ще го направи интересен за банкерите, печеливш дори при някакви бъдещи промени в цени или в пазарни условия. И понеже именно проектите в възобновяемите енергийни източници в момента са от компании, които са с малко опит в управлението след това, изграждането и управлението, банкерите избягват финансирането на такива проекти и едва единици проекти, където менеджера е силен, с опит, получават финансиране и биват изграждане. Добре, за финал да кажем, какви са очакванията към следващото правителство в тази сфера? Надявам се, във връзка с приемането на новата директива, промяна в Закона за възобновяемите енергийни източници и наредбите към него, по начин, по който ще се даде една по-голяма прозрачност на структурирането на цената, на преференциалните цени за изкупуване на енергията, и съответно по някакъв начин да се урегулира този проблем с заявяването на мощности. Добре, повече прозрачност очакваме от следващото правителство. Благодаря ви за участието. Ние продължаваме с новините. Чуждестранните инвеститори напускат България. Това е водещото заглавие на статия в Reuters. Анализатори предупреждават, че следващото правителство